Здравейте, дечковци! Днес, въпреки студеното и дъждовно време, свършихме една много сериозна и важна задача. Сега искам да ви разкажа за нея. Става въпрос за следното. Заведох бебето на преглед на ортопед. Защо казвам, че това е важно и сериозно? При нас вкъщи нейният татко на времето има луксация. Това е сериозно, то не е точно заболяване, но което трябва да се обърне внимание на бебето като малко. Заради това заболяване направихме проверка като малка и на нашата кака Гери. Тогава обаче личната лекарка ни беше препоръчала да направим рентгенова снимка. Тя трябваше да се направи или в много ранна възраст, ако си спомням добре, до втория месец, или след шестия месец. Ние предпочетохме да изчакаме и след шестия месец, да не е съвсем мъничка, да направим рентгеновата снимка, въпреки че това е доста агресивен тип изследване. Тогава всичко беше наред, но сега имаме нова лична лекарка и тя ни обясни, че има много по-щадящ начин да се направи това. Ходили сме и с Гери при този лекар. Той е доста известен, води се може би за един от най-добрите специалисти ортопеди, специално за деца. Така че днес отново отидохме при него. Той ни беше препоръчал с бебето при него да си отиде между 6-та и 8-та седмица, защото това е бил най-подходящия период да може да се установи, да може да се направи преглед на ставите и да се установи дали има или няма такава луксация или въобще дали има или няма някакъв проблем. Но този път се направи всъщност ехографско изследване, което е много по-щадящо, не се прави рентгенова снимка. Съжалявам, че не съм го знаела това преди 5 години. Днес Аделина беше много послушна по време на прегледа, много беше съсредоточена върху това какво и правят. Самия преглед е съвсем елементарен, нито нещо има някакво натискане механично или нещо. Просто се преглеждат всички ставички и основно на ставите, на които са на таза, за да може да се види дали нормално се разтварят кръчетата, дали всичко е еднакво от ляво и от дясно. Това после се провери и чрез ехографа. Това, което си поговорихме по-надълго и нашироко след това с лекаря, бяха някои съвети от негова страна, както и някои често срещани грешки, нали, които майките правят неволно и които биха могли да доведат до проблеми в развитието на детето. Той ни препоръча да не използваме проходилка, да оставим бебето да пълзи и когато то самичко си прецени да се изправи и да проходи. Каза, че е нормално след година и половина-две сводчетата му да са все още спаднали и равни, гладички, да не се притесняваме тогава да тръгваме пак по прегледи. Реално това може да се провери чак когато стане на 3 години и половина, 4. Всъщност това е следващия преглед, който той ни така назначи като контролен преглед. Другото, което ми показа и ме препоръча е по никакъв начин да не се използват тесни ритънки или тесни панталончета. Бебето трябва да може съвсем спокойно да си разтваря кръчетата настрани. Да не го стягам или повивам, макар че аз в наши дни не знам кой все още се занимава с пелени, с повиване и с стягане. Показа ми три правилни, нали, според него и според неговата професия начини да се държи бебето. В момента обаче, понеже Аделина спи, аз ще използвам за асистент Мечопух, за да ви покажа.
Единия начин, естествено, е бебенцето да се държи така, като се придържа гръбчето, но тази ръка така смело да е захванала дупето и кърченцата да си стоят разтворени. Другия начин беше по същия начин така пак да се придържа бебето. И той каза, че съвсем спокойно, без да се притесняваме от това какво говорят баби или какви страшни съвети мога да чуя, нали, в кавички съвети, че бебето съвсем спокойно може да се държи ето така, с разтворени крачета на крака, да се придържа отпред, то самичко ще си държи главата, докъдето и както прецени, по никакъв начин няма толкова да му се изкриви гръбначния стълб, в никакъв случай то си е голям, здрав организъм, така че няма какво да стане, всичко ще е наред, ако се придържа само така. Другото нещо, което той ми препоръча, е използването на слинг, който би създал удобството на детето да е близо до майката и по най-удобен и щадящ начин да може да си да се разполага в слинга. Така че ще го проуча и този въпрос, как точно се връзва слинга. Знам, че там това е сложното нещо, с което майката трябва да свикне. Това бяха основните неща. Доколкото знам, този преглед при ортопед, особено за момиченцата, се препоръчва на всички. Не знам каква е разликата спрямо момиченцата или момченцата. Може би е хубаво за всички да се направи такъв преглед за успокоение. Така че това за сега всичко ни е наред от този преглед. Ще чакаме следващия, когато стане на 3 години и половина, 4. Това е за сега. Довиждане и до нови срещи!